Доктор Явор Владимиров и екипа му въвеждат нов метод за проследяване и контрол на яйчникова стимулация за инвитро лечение. С този метод се спестяват до 2000 лева разходи на двойките по време на инвитро процедурата. Повече за този метод сега ще разберем от доктор Явор Владимиров. Здравейте! Здравейте и добро утро! Да ни разкажете повече сега за този метод, за който ние разбрахме, че се случва без ултразвук и без хормонални изследвания. Малко повече да ни дадете ясно. Аз и моя екип създадохме нов метод, чрез който да променим основното поведение в контрола на стимулацията, което се изразява с ултразвукови регулярни прегледи. Това са между 3 и 5 посещения за ултразвук и взимане регулярно кръв за хормони. Сега е така процедурата. 3 и 5. Сега, с днешна дата, това е рутинна практика и метода, който ние прилагаме за това проследяване на повече от 60 години. 60 години ние гледаме на ултразвук. Този метод дава възможност чувствително да бъдат намалени именно тези посещения в клиниката и може да бъде приложен при всички пациенти, при които предстои стимулация по повод инвитро лечение. Всъщност той дава на лекаря и пациента алтернатива за контрола на яйчниковата стимулация. Каква е ползата за дамите, за пациентите, които трябва да минат тази стимулация, ако преди са ходили 3 до 5 пъти всеки ден, всяка седмица поведнъж, сега по-рядко ли ще им се налага и това, чисто психологически ли е по-добре за тях? Каква е ползата? От една страна, ползата е, че се намаляват така начините директни медицински разходи, които са свързани с ултразвуковите прегледи и с изследване на хормоните в кръвта. От друга страна, пациента ще се редуцира времето, което той отделя за една инвитро процедура. Установено е, че средно 23 часа за едно инвитро лечение пациента отделя. Това е свързано също и с посещенията при хора, които се намират далеч от клиниката, защото те на практика губят цял ден, ако са извън София. От друга страна, стреса от честото взимане на кръв при пациентите за изследване на хормоните също ще бъде редуцирано. При някои пациенти, дори от опитен анестезиолог, е трудно да се пунктира вената и да се вземе кръв. От друга страна, така наречените немедицински индиректни разходи, пътуване, настаняване, хранене, особено за хората, които са извън София, чувствително ще бъдат намалени. И не на последно място, ще се намали риска към ситуации, подобни на COVID-19 за самия пациент. Като споменавате всичко това за това колко много ще ни се спести, като цяло, ако погледнем в картинката, колко ще се спести това чрез този нов метод, който вие ни предлагате? Зависи от разстоянието, където живеят пациентите, но това са до 2000 лева. До 2000 лева се спестява, като цяло от процедурата, която трябва да се направи. Интересно да отбележа, че примерно в държави, в които цената на инвитро лечението е по-малка, както България, както Виетнам, тези непреки медицински разходи съставляват между 45 и 50% от общите разходи за лечение в инвитрото. Докато в държавите, където инвитрото е с много висока цена, примерно Съединените американски щати е 12 000 долара, там ще се спестят преките медицински разходи, защото в UK самия ултразвуков преглед е 200 паунда. И ако се сумира цялата калкулация, пациента и обществото ще спести средства и няма риск за неговото здраве. Това означава ли обаче, че и повече двойки ще имат възможност за провеждането на този метод и за провеждането на инвитро процедурата? Пак има проучване по тази тема. Установено е, че между 21 и 36% от хората не минават към инвитро лечение поради това, че не могат да си го позволят и най-вече за тези индиректни разходи, включително и в държави, в които, примерно, е субсидирано инвитро лечението, както в повече държави в Европа. Това е всъщност един от проблемите за достъпа до лечение чрез инвитро технологии.
Може ли това да има и нематериалните ползи за хората, точно някой, ако се колебае, дали да започне инвитро процедура, сега разбирайки, че няма да му се налага тези 3 до 5 пъти манипулация, само веднъж да си каже, ами ето, отивам веднъж, нали, то много пъти ще се ходи до болницата, но намалявайки тези посещения, да е стимул да започне една инвитро процедура. Да, това е една от причините да се лансира такъв подход, не само финансовата страна. Има хора, които се спират от инвитро лечението, защото те няма да имат възможност най-вече във времеви порядък. Има хора, които са много активни и 3-4 или 5 дни отделяне във времето е много за техния начин на живот. Доктор Владимиров, ако погледнем и към статистиката, разполагаме ли пък и с такива данни, каква част от жените у нас имат проблеми с яйчниковия резерв? Яйчниковия резерв, за съжаление, в годините все повече и повече става актуален като тема. Последните 20 години се разработиха методи, при които можем да определим конкретно биологичната възраст на жената и да видим дали тя съвпада с астрономическата. И се оказа, че някъде между 10 и 15% от жените това не е в унисон. Има ли някакви причини за това разминаване? Средата, в която живеем, стресът, на който сме подложени? Човешкият род се променя и околната среда вече активно играе негативна роля в тази посока. Именно вие споменахте стреса, начина на хранене, други компоненти, които ни обграждат от околната среда. Бавно, но сигурно имат негативен ефект и то се трупа в поколенията. От друга страна, относно яйчниковия резерв има отношение и така наречената наследственост. Ако майката на това момиче е влезла по-рано в менопауза, 50% от случаите това се случва и при това момиче. А то трябва да знае яйчниковия резерв в какво състояние, примерно е в момента, за да вземе информирано решение за неговите репродуктивни планове. Това е идеята на целия подход за профилактика на яйчниковия резерв. А каква част от двойките у нас, да кажем, имат репродуктивни проблеми? Защото това е наистина един така сериозен проблем, с който се срещат те. Между 10 и 15% от момичетата в репродуктивна възраст, включая и семействата, имат този проблем. И инвитро технологията е основен метод за лечение на безплодие. И тя все повече се развива, да. Все повече се развива и все по-висока успеваемост се получава благодарение на технологиите. Именно за този метод, за който ние говорим като иновация, той е благодарен на развитието на технологиите. Методът се основава на 4 основни компонента, които последните 10-15 години станаха възможни. А именно оценка на яйчниковия резерв и въз основа на тази оценка да се определят дозите за стимулация. От друга страна, използване на изследване на хормоните в урината по време на стимулация, което е един от основните елементи в този протокол, а именно всеки ден се определят нивата на хормоните. Въз основа на тези нива ние може да променяме дозите, да контролираме дозите, определяне на дъра на фолкулярната пункция на база именно на особеностите на менструалния цикъл и не на последно място прилагане на специфичен протокол, с който да елиминираме риска от хиперстимулационен синдром. С днешна дата това вече е реалност и ние го прилагаме активно. Разбрахме, много ви благодарим за тази полезна информация, да разговаряме с такъв експерт. Донесохте една книга, която е свързана точно с инвитро процедурата. Благодаря ви много за този разговор. И аз също.